Замислили ли сте се колко често тялото дава сигнали за умора, дискомфорт или дори проблеми с храносмилането и ние просто ги игнорираме? Много хора смятат, че това е нормално в ежедневието, но може да е свързано с нещо доста по-сериозно – наличието на паразити и натрупани токсини. Именно за това се появи Гермивир Премиум. Това не е чудодейно лекарство, а натурална хранителна добавка, създадена да подпомогне организма да се освободи от паразити, да подобри храносмилането и да подкрепи цялостното здраве. Това, което впечатлява, е, че комбинира естествени екстракти, използвани от векове за защита на тялото, събрани сега в капсули, които се приемат лесно. Съвсем просто казано, Гермивир Премиум може да помогне на организма да елиминира паразити и вредни вещества, да намали дискомфорта в стомаха и червата, да върне енергията, защото когато тялото не е претоварено, силите се възстановяват и да подкрепи имунитета, тъй като по-малко токсини означава повече защита. Най-важното е, че не обещава магически резултати. Той е съюзник, а не мигновено решение. Днес хиляди хора в България вече използват Гермивир Премиум и споделят, че усещат повече енергия и лекота в ежедневието си. Това само показва, че когато се грижим за тялото отвътре навън, то ни се отблагодарява. Ако искате да научите повече за Гермивир Премиум, ще оставя линк към официалния сайт на производителя в описанието и в закачения коментар. Не се притеснявайте, ако връзката изглежда по-дълга или сложна. Това е оригиналната страница на производителя. Само там ще получите истинския продукт и екипът им ще се свърже с вас, за да обясни целия процес. Това видео е само с информативна цел. Ако имате здравословни въпроси, винаги се консултирайте с специалист. Ще се видим в следващото ревю.